нещо ново на събора в Коприщица. При нас е духовата музика Дунавски ритми, част на състава от село Антимово-Видинско от националната листа за нематериалното културно наследство. Духовата звучност е традиционна и типична за този край, където влиянието на така наречения модерен инструментариум е навлязал по река Дунав. По крайбрежието празник без духова музика не става. Да съхраним дунавските ритми в Антимово, обещават и жизнерадостните танцори, които са пред вас. Нека се веселим заедно. Thank you.
Уважаеми приятели, драги гости, тук е мястото да изкажем благодарност към всички онези знайни и незнайни певци, певици, инструменталисти, танцьори и разказвачи, които вече половин век са тук в Коприщица и които пренесоха през времето силата на българския дух и непрекутността на българското народно творчество. Искам да ви кажа, че сред нас са господин Боил Банов, заместник министър на културата на Република България. И госпожа Росица Иванова, областен управител на Софийска област. Сега имам удоволствието да поканя на подиума госпожа Росица Иванова, за да закрие 11-то юбилейно издание на Националния събор на българското народно творчество Коприщица 2015. Уважаеми гости, уважаеми госпожи и господа, участници и гости в 11-тият юбилейен Национален събор на народното творчество Коприщица 2015. Имам удоволствието и честа да ви поздравя всички. Магията на автентичният български народен фолклор, на българските песни, танци, обичаи, художествени занаяти, за пореден път през тези три дни завладя Коприщица, завладя местността Войводенец, завладя България и Коприщица стана България. Прекрасните български национални носии със своята пъстрота, със своята уникалност, тези въодушевени ваши прекрасни усмивки ще запазят спомена през следващите 5 години във всички нас. Убедена съм в това. Искам да поздравя всички участници и всички наградени в Националния събор. Искам да благодаря на всички, дълбок поклон, благодаря на всички участници, на всички ръководители на читалищата, председатели, секретари, на всички ръководители на състави и групи, на всички, които взеха участие в подготовката и ни доставиха това удоволствие през тези три дни. През трите дни на поредното издание на събора, тук, в местността Войводенец, Коприщица, на 7-те сцени, в рамките на 101 часа, се изявиха почти 14 000 участници от България. На сцената 20 април в центъра на Коприщица участваха 500 чуждестранни изпълнители от общо 16 страни от целия свят. Повече от 200 000 са участниците, които преминаха през ливадите на Войводенец, през Коприщица на този събор. Благодаря на всички вас, дълбок поклон, че бяхте с нас, че направихте тези дни такъв прекрасен празник. Сигурна съм, че прекрасните спомени, преживените удоволствия и емоции ще ви топлят през следващите 5 години и бъдете уверени, че вековните гори на Коприщица, заедно с ливадите и с повея на вятъра, ще носят вашите песни, вашите ритми, музиката, танците, вашите усмивки през следващите 5 години, за да ви посрещнем отново след 5 години на 12-тият Национален събор на народното творчество Коприщица 2020. Искам да изкажа своята огромна благодарност към всички, които допринесоха за отличната организация и провеждане на това издание на събора. Благодаря преди всичко на Министерство на културата и на неговият екип. Благодаря на Община Коприщица и кмета господин Генчо Герданов. Благодаря на Дирекция на музеите Коприщица, основен организатор и двигател на организацията и подготовката и нейния директор госпожа Искра Шипева. Благодаря на екипите и структурите на Министерство на вътрешните работи. Благодаря на структурите и екипите на Министерство на здравоопазването, на Министерство на земеделието и храните, на Министерство на отбраната, на Българска академия на науките. Благодаря на областните управители, на кметовете на общините, които помогнаха за организирането на регионалните прегледи и излъчиха най-достойните, които днес
са тук сред нас и които бяха с нас през тези три дни. Дълбок поклон, благодаря на всички и ви поздравявам. Колкото и да е тъжно, трябва да обявя закриването на поредното 11-то издание на Националния събор на народното творчество Копривщица 2015-та, Копривщица 50 години пее. До нови срещи през следващият събор след 5 години през 2020 година. И за отличната организация и провеждане на събора имам удоволствието да поднеса почетния знак на областният управител на кмета на община Копривщица господин Гятанов с пожелание Копривщица винаги да бъде България, винаги да съхранява българското, защото вчера всички чухме малкият 8-годишен Филип от Америка, който каза: за мен Копривщица, това е България. Бъдете здрави и до нови срещи на следващото издание на събора. От тези три дни стана ясно само едно, че България ще я пребъде. Благодаря ви. Нека сега всички се заловим за вечното общо българско хоро. Уважаеми зрители, излъчихме за откриването на 11-я национален събор на българското народно творчество в Копривщица 2015. Сценарист на концерта Цецка Калева. Thank you.
Thank you.